Стотици камиони, пълни с войници, се събраха по бреговете на река Тедунган. Според мнозина наблюдатели, страната може да използва годишнината за извършването на шести ядрен опит или за изстрелване на балистична ракета. И двете са забранени от международната общност. Говорител на Корейската народно-демократична армия заяви, че всички престъпни провокативни действия на Съединените американски щати в политическата, икономическата и военната сфера ще бъдат осуетени изцяло от най-силните ответни мерки на армията и народа на Северна Корея и, цитирам, на агресорите няма да бъде позволено да оцелеят. В изявлението се предупреждава още, че сериозната военна истерия на администрацията на американския президент Доналд Тръмп е достигнала опасна фаза, която повече не може да се пренебрегва. По-рано неназовани представители на Съединените щати съобщиха, че администрацията на Тръмп е избрала стратегията си по отношение на Северна Корея и ще наблегне на оказване на натиск с помощта на Китай, основният политически и военен партньор на Северна Корея.